Здравейте на всички! За тези, които не ме познавате, казвам се Ася Стефанова и съм преподавател както по фризьорство, така и по колористика. Днес ще ви обърна внимание за един определен казус, който понякога се оказва така доста труден за фризьори, които са все още начинаещи в тази сфера. А именно как да направим перфектния руст цвят върху коса, която имаме от 75 до 100% бяла коса. Защо казвам, че понякога това може да бъде проблем? Защото обикновено, когато покриваме бялата коса, там нещата стоят малко по-различно, отколкото когато работим върху една естествена коса. Ако, да речем, при вас дойде клиентка, която е с от 75 до 100% бяла коса и съответно иска да й създадете цвят, който в случая да бъде и рус, но пък съответно така да има добро покритие, да стане перфектен цвят, но клиентката ви каже, че иска цвета да бъде малко по-студен. Сега обикновено това, което съм забелязвала е, че понякога хората наричат и студени цветове тези, които влизат в цветовата гама като номерация от точка 31, което по принцип 31 се води бежов цвят. Те ги имат за студени цветове. Да, не мога да кажа, че тя е в категорията нито топъл, нито студен, някъде по средата е, но да речем, че в случая клиентка дойде при вас и каже, иска малко по-студен цвят и вие го вземете това в предвид и директно работите с 9.1 или с 10.1 върху бяла коса и особено ако допуснете грешката да работите с 30 или 40 волюма, всички знаете, че когато работим върху ниво девятка, работим с 30 волюма, при ниво десятка работим с 40 волюма. Сега аз ги слагам в тази рамка, защото обикновено когато учим колористика, още когато сме начинаещи, все пак ни дават напътствия с кои номера, с кой номер, с колко седан трябва да работим. Заради това в момента ги слагам горе-долу в тези ограничения. Но ако да речем, че на база знанията, които имаме, точно това направим, т.е. с 9.1 работим с 30 волюма или с 10.1 работим с 40 волюма, накрая това, което като цяло, това, което ще постигнете като крайен резултат е, че клиентката ще бъде много разочарована, защото първо няма да има покритие на бяла коса и второ почти няма да имате разлика от това, от което сте започнали. Почти никаква разлика няма да имате в цвета на косата и накрая клиентката ще бъде много разочарована. Когато имаме точно такъв определен казус и искаме съответно да е максимално разцвета на клиентката, но както казахме, в нейния случай имаме от 75% до 100% съответно бяло, естествено бяла коса, тогава моят съвет е да работите с серия, която е или натуралната серия, или в натуралната може да сложите най-различни коректори, с които да направите оттенъци, или пък в перфектен цвят ще получите, когато използвате така цвят, който е точка 31. Но тук съветът ме да не работите с 10.31, а да работите с 9.31. Но това, което виждате на екрана, така или иначе е 10.31, но когато работим върху бяла коса, трябва да знаете, че бялата коса винаги вдига с един тон нашето ниво на изсветляване, което ще рече, че аз ако работя върху чисто бяла коса, именно с цвят 9.31, цвета, който накрая ще постигна, ще бъде именно точно този цвят 10.31. Като тук моят съвет е да работите с 20 волюма, нека да го използваме за потъмняване. Знаете, 20 волюма обикновено работя за потъмняване. А сега, ако ме питате защо съм избрала точка 31, защото в точка 31 имаме 70% жълт пигмент. Имаме 30% сив пигмент. И
Предполагам, тези хора, които са учили така по-обстойно колористиката, знаят, че освен с натуралните серии, ние много добре покриваме косата и с златистите серии. Жълтия пигмент много добре се прикрепя за коса, ето защо по този начин ще имате покритие на бялата коса и буквално ще направи един хубав филм, един приятен цвят, който много добре ще се захване, ще имате много хубав равен цвят и съответно, благодарение на това, че имаме 30% съдържание на пепелив оттенък, просто леко ще изстуди самият цвят, като крайен резултат ще бъде именно така наречения бежов нюанс, който, както виждате, като крайен резултат ще стане именно 1031. По този начин убедена съм, че вашата клиентка ще бъде на 100% много доволна, защото ще има много добро покритие на бялата коса и съответно ще има едно доста високо ниво на изсветляване на косата. В случая при нея ще я потъмним, но пък съответно няма да изстане много тъмно роз цвета и тя ще бъде много по-доволна. Така че препоръчвам ви да използвате тази серия и съответно тези, които я използвате, напишете в коментар по принцип какво се е получило, а тези, които са го правили, може също да се включите и да напишете в коментара дали съответно сте го правили и дали сте останали доволни именно от използването на тази формула върху този казус. Благодаря ви!